IP-то сега ще излезе и играем играта Chip Wars. Здравейте хора от YouTube, аз съм Стена, аз съм Troublemaker и в момента ще играем Chip Wars с мунката BG. Който в момента е на шок. Така. Вие по-точно знаете, поне някои хора знаят какво означава Chip Wars. Войната на овцете. Овцете? Това ще ви подкаже каква е идеята на това, но за всеки случай ще ви обясня. Идеята на това е да убиеш другата овца на отбора, което става мега трудно. Или трябва да убиеш другата овца на отбора, или да чакаш да приключи играта. Ние предпочитаме да... Аз вече си направих. Меч си направих. Майко, червеното изглежда много яко. Да. Нали си с Бомбастик PvP? Да, бе. Това е много як. Ева на Нели Беден. Ще отиваме. Чай, бе! О, те не са направили път. Еми, аз... Аз и знаеш, че не са, затова си взимам купчета. Ние сме четирима. Аре как да не сте жил... направили път, бе, човек? Има си... Аре да убием жълтите. Искаш ли? Чай малко, само да се нагласа и отивам в средата. Добре. Аре, я си това. Имам само да довърша път. Там има някой. Син. Майко. О май гот. Не мога да си направя защита. Крис. Идваш ли? Все още не. Поправиш? Аз си правя защита. Как се я правиш? Ей, извърших две! А, да ти са. Вау! Как му цели? Не знам, но... Ядали си такива ябълки. Добре. О! Не трябваше ли се качва? Пази ми гърба. Идвам. Само да хапна и аз една. Аре, и още един червен идва. И аз идвам. Бързо да не си ми една. Идвам. Като ястреб. Дай ми бързо. Не можах да взема и ме стреляха. Не, я не ги взе. Ето. Една. Ау! Мен само ме докосаха и умрях. Взе ли ми айтемит? Не. Паднаха ли? Да. Половината. Колко взе? Един честплейт. И мечът. О май гот. Дай меч! Това е важно. Трети левел е, нали? Моя меч беше първи левел. Трети. Сега моя трети. Ай, върни си ми, стария! Не, а не у мене. А, къде не стария? Ми, аз сега си го направих, трети левел. Аре, стана нощ. Аз нищо не виждам. Нощ е. Аз ти имам. А, да, нощ е. Панталонки! Трябва ми айрон за лего. Имаш ли някъде блокове? Виж аз къде съм. Аз имах блокове, докато не паднах. Але, ще умра! Аз бегам. Мале. Аре, идвай бе, бузъл. Ало? Ало? Да? Ай го той! Аре! Ще умре? Аз се прибирам. Да! Ти умря и аз. Те ни идват! Те идват! Бързо! Мама, умрей!
Умря ли бе? Да, тук е дето. Ужас. Бързо, бързо, купувай! Ето, купих. Аз купувам всякакви вукуци. Как да видех? Ай, виж ме мене, как съм изстрели гадинки. Идваш ли? Атака! Не мога сега, не мога. Трябва ми голд... Маля. А, не. Чакай, Дари. Ма какво да чакам? Колко време? Един момент. Колко? Без нарски ли какъв? Чакай, дява. Купи ли си лего? А какво да съм? Легове? А, годен. Да, имам пет. И аз имах пет, докато не изярах. Имам една и аре, скачаме. Аз този път тръгвам. Е, пречиш! Взе ли кирка? Не. Браво. Бог, ме имаш. Аз имам да взема кирка. Че он е голям идиот. Бързо дай бог. Е, сега ще взема най-яката кирка на света. Дървено. Не. Голд. Айрон. Знаеш ли какво ще да кажа? Голдено. Даде голд. Левел 2. Гати и тъпата в кирка. Ема, виж как ще чупи. Къде си, бе? За теб. Ага. А, не, паднах като най-голем идиот. Как жах толкова тъпо да падна. Просто и така реших да се метна. Атакуваме! Е! Айде идвай! Вече няма никой там. Само ние сме. Чакай ме, взимай всичко като можеш. Брат, ма тука не дават голд. Не дават ли? А, дават. Взимай голд. Аз се крия тук. Аз нямам айрон и не мога да си купа чест плеч. А, ето го. Донеси голд бързо. Чай, че взем. Аз сега се скарам бързо и малко. Аз се запуших. И си взем голд. Само да внимавам да ми се хвърля. Ейме! Къде сте? Ейме, изкачам и си взем голд. Ай! Знаеш защо къде съм се запушил? Къде? Дед се взима голд. Човек, много ни е тъп мост. Нали? О, взех две голд. Добре. Дядо, изчакай, моля те. След малко също игра. На край има ли? Има. Това е голд. Не съм. Три голд. Чакам. Как? И ти къде си? В това. Искам малко да оправя пътек. Ти отмислили ли как после ще се върнете? Не. Какво? Не. Значи се доверяваш на мен, а? Да. Имаш късмет, че направих път. Гуд! 6 годзе! Ей, дай ми малко! Човек, заби ми!
А останалите къде са? Аре да ги нападнем тия. Тук стоя и взимам го от зад. Ти умирай там. Какво? Умирай там, аз си взимам тук. Да свърши играта! Мене отхвърли от игра. И мене. Свърши играта. Чакай, добре, хора. Това беше от Мунката БГ и мене. Да ви е харесал клипа и бай-бай. Скоро.